Здрасти, маняци! Както виждате, на байк съм. Днеска са кефа, но не успях да ви снимам по-утрано, защото е много студено времето и пък и да ви кажа честно, не бях се подготвил. Сега ще ви обясна защо. Днес съм в Бургас и понеже, както знаете, аз съм фен на спорта, какво да правя, ще да ходя на лостови. Аз пак ще отида на лостови. Мислех да ви покажа едни упражнения за начинаещи, определени набирания, но понеже разстоянието е доста далеч от където спрях автомобила и какво да правя, минах покрай тия, където са за велосипеди. Под наем реших да си взема един велосипед под наем и без това съм веломаняк, за да видим за какво става въпрос. Общо взето, сега ще ви покажа байкчето. Много е зле, естествено, взех между другото едно от най-чичарските. Да може днеска, понеже е хем студено времето, хем дъждовно, взех такова с предпазните отзади, да мога да съм чичак и да не се калям. Че така, сега малко ще спра на някой пейка, да ви го покажа. Между другото, супер раздрънкане този велосипед и на всичко отгоре ни върви. Хем раздрънкан, хем не върви. Сега ще справя тук, да ви го покажа какво представлява. Супер е зле, в сравнение с моя велосипед направо е леш. Ама това е, каквото се предлага. Найема му е 1 лев на час. Така, това представлява велосипеда с кошница. Пак казвам, аз взех най-чичарския, да може да не се калям. Това представлява велосипеда. Общо взето. Ама да ви кажа честно, като за уличен велосипед, горе-долу става. Аз просто не съм му свикнал, защото моят велосипед, пак казвам, че върви доста. Този изобщо не върви. Ще ви покажа, понеже вземането не успях да ви го покажа, ще ви покажа оставянето. В случая, понеже аз нямам така, специално се оправя, че съм с едно стикче. Понеже нямам такава велокарта, пратих СМС, праща се СМС на един номер и се наема. След като се прати СМС-а, избирате си, имаш няколко оставени велосипеда и ти можеш да си избереш който поискаш. Велосипед. Аз си избрах, той беше между другото единствения, който е такъв чичарски. Аз си избрах него. Така, ето между другото, сега ще ви покажа стейшъна тук. Ако искам, сега мога да си оставя велосипеда или примерно да го замена за някой друг. Обаче другите, тия, които ги виждам, са отново без. Ето това представлява. Отново са без калници, без нищо. Пак аз искам да е с калник. Общо взето това представлява. Праща се един СМС, между другото, който ми гледа клипа, да знае, ако се наема велосипед, че почти никъде не пише цена. В интернет влезнах, тук никъде не пише цена. Но в крайна сметка разбрах, че с СМС е 1 лев на час, ако си с карта е 80 стотинки на час, ако си с някаква карта, така или студентска или някаква семейна, е по 50 стотинки на час. Честно да ви кажа, ако е 50 стотинки на час, това е супер. Въпреки че по левче на час, ако си го наемаш всеки ден или няколко пъти в седмицата, не е малко. Въпреки че да ви кажа честно, за едно левче, примерно може да го наемете от някой квартал на града и примерно да стигнете до морската градина. Тук между другото има от тези лаймчета. Ако питате мен, по-добре е велосипеда, отколкото лаймчето. Защото лаймчето излиза, някъде бях гледал, че излиза дори по-скъпо от таксито. Така че велосипеда е по-якото нещо. Много съжалявам, че не си оставих стойката за гърдите, но ще ви снимам така малко от разстояние, че този велосипед скърца, такова, но това е положението. Даже тъкмо като го взех и си мислех да си вземам такъв велосипед фикси
Single Speed Fixie с една скорост. И сега направо тук, ако всеки ден отварям това нещо без скорости, малко е кофти, да ви кажа честно. Приятели, бях гледал стойките за велосипеди. Ако имате вие и може да ми дадете някаква идея за стойка за велосипед, ще ви бъда благодарен. Да ми напишете долу в коментарите каква стойка вие имате и каква бихте ми препоръчали да си взема. Ей, сега ще излеза на площата малко да поснимам. Че дошъл съм до тук, няма как да не ви поснимам плажа. Дойдох с велосипеда на плажа. Сега ако бях с моя велосипед, ще го оставя някъде настрани да не го правя целия в пясък, ама има ли много страшно. Големи вълни. Ей, сега ще го оставя да се направя една снимка за тъмни очи. Обаче много страшни вълни има тук. Направо не са много страшни. Някак си по много по-странен начин се разби от както лятото. Сега който от Бургас ще каже, че утре си врат. Ама това е. Така, приятели, стигнем до някаква ферма тук. Не знам. Това е. И общо взето, даже не да ви кажа честно, не знам къде се намирам. Въпреки че съм с това убито колело, много се радвам за днешната разходка. От доста време насам, между другото, точно това исках да тествам. Как може да се наеме човек велосипед, велотуризма, какво е, що е и така нататък. Особено за летния сезон, когато не е толкова студено, колкото е сега. Преспокойно човек може да се вземе едно колелце или примерно с приятели, или примерно с гаджето или жената и да се разходите из града. Аз сега видях, аз съм бил много модерен. Ще отзаре какво става. Дискотека. То не стига, че... не стига, че колелото не вари добре ми. Остава и още да захранвам тук един фари. Тия лампички отзаре, виждате ли ги, приятели? Сега ги видях. Пълна цигания. Направо съм като подвижен цирк. Колело с една продавка. Особено фикси не искам, не. Абсурд. A few moments later. Така, приятели, върнах си велосипеда. Между другото, тук има една особеност, че трябва няколко пъти да мъчета да се ръчка навътре, защото явно нещо не го учита винаги датчика, за да се зачурих какво трябва да се направи. Общо взето, където свети зелено на колонките, може да се върнете велосипеда. Че така, върнах си моят чичарски велосипед след 1 час каране и в момента, между другото, в който го върнете, тук на таблото се изписва в случая или да си валидирате картата, или да натиснете SMS, на който сте пратили, да изпратите отново SMS с надпис STOP. Така, ами това ще бъде от мен за днес, хора. Надявам се да ви е харесал този веловлог с градски велосипед, така че казвам ви чао. Ударете по един лайк и бъдете здрави!